Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История, предаването, в което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитаме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес, на връх 10 ноември, ще говорим за това какво точно се случи преди 30 години на същата дата. Комунистите ли бутнаха комунизма? Какво се случи по време на така наречения преход? Ще имам двама гости. Те са класически представители на двете гледни точки за 10 ноември и за прехода. За това дали сме изгубили или спечелили от промените. Казвам класически представители, защото един е бивш военен, полковник от резерва, привърженик на социалистическите идеи, с много исторически познания, а другия е седесар от самото начало, адвокат с дълга политическа кариера. Той също е човек, който много знае за това, което се случи през последните 30 години. Полковникът се казва Йордан Костадинов, той ме гостувал много пъти, а адвоката, така се казва седесаря, се казва Борислав Миланов. Той е зам.-председател на Софийското СДС и до ден днешен. Предполагам, че двамата ми гости ще имат различни позиции, но това, което ги сближава, е, че те искрено вярват в своите виждания и наистина са много начетени хора и имат много хубаво дар слово. Не пропускайте техните интервюта, ще научите много нови неща. В кръга на шегата на 10 ноември да ти гостуват бивш военен, полковник, имаш носталгия към могъщата армия от соца и адвокат, седесар, вярваш в това, че демократичните промени са ни донесли просперитет, това си е наистина класика в жанра. Всичко това и още много факти в преданието Операция История. Преданието за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, предстои ми много интересен разговор за 10 ноември 1989 година. При това обаче искам да направя едно кратко съобщение. От около седмица в това, което наричаме социални мрежи, са пуснати, как да кажа, видеоматериали от Операция История. Те са кратки, гледани са вече стотици хиляди пъти, използвани са около 50 секунди, взети от мое интервю с професор Лизбет Любенова относно турското робство. И понеже под тези коментари се правят редица коментари от хора, които не са гледали цялото интервю, бих искал да кажа, че професор Любенова никога не е казала, че не е имало баташко клане. Напротив, тя винаги е защитавала факта, че е имало такова брутално клане и винаги се е борила с хората, които се опитват да подменят историческата истина. Повтарям, никога не е казала, че не е имало баташко клане. Напротив, тя е от основните противници на тази теза, че баташкото клане е измислица. И по принцип, професор Любенова е изключителен патриот и българофил. Ако някой се интересува, предаването го има и на сайта на телевизия България ОНЕР, и в YouTube канала на България ОНЕР. Както и да е, бях дължен да направя това уточнение, защото просто такава е истината. А сега ще се впуснем в дебрите на 10 ноември с един изключително начетен и прям човек, полковник от резерва, господин Йордан Костадинов. Здрава желаем, господин полковник. Радвам се да ви видя, господин Петров. 10 ноември, направо, как се казва, от вратата за краката или да фанем бика за рогата. Комунистите ли бутнаха комунизма, господин полковник? Един човек, вие сте с леви убеждения, да не кажа направо, с комунистически. Ами ако тези хора, които са чели внимателно един от най-великите умове на човечеството, Ленин, той там записва една сакрална истина. Казва така, това е още 18-та година, комунизма никой не може да го победи, освен комунистите. И то така се, историята показа правилността му. Два пъти се опитваха световния империализъм да го бутне, а той все по-жилав ставаше. Първата световна война, когато 18-та година беше само в една държава, след 20 години излезе извън държавата и тръгна по света. И това вече беше за ужас. Нали, тръгнаха, казват, трябва мечката играе ли у комшиите, ще играе и в света.
Единствените, които направиха правилен извод 18-та година след залпа на Аврора, се оказа, че бяха скандинавските държави. Те, какво си казаха? Леле-мале, събужда се гробокопача на капитализма. Какво да правим? Я дай малко да му поправим дереджето. И започнаха. Работнически столове, почивки, 8-часов работен ден, детски градини, какво ли не. Да оставим скандинавските страни. Да, ясна ми е тезата за шведския социализъм. У нас какво се случи? Кой беше основният дефект на този строй? И всъщност, когато говорим за история, все пак става дума и за личности. Значи, според мен, тук голяма роля играят и вътрешните междуусобици в самото БКП. О, разбира се. Тук става въпрос, че този разговор, ако ние трябва да го водим с вас, няма да ни стигнат не 30 предавания. Защото... Добре, де, кой свали другаря Живков от вас? Другаря Живков от вас го свалиха комунистите. Комунистите. Ето, тук в Суров... Кои комунисти? Комунистите около него. Другаря Луканов. Луканов, Младенов и Джуров. В едно от предишните предавания, аз ви казах там за 56-та година, когато три дивизии са приведени в бойна готовност на Юлския пленум, когато идва Тодор Живков на власт. Хасковската, Пловдивската и Ямболската дивизия. Това съм го чул лично от генерал Панайот Каракачанов. Той самият е бил командир на една от тези дивизии, когато са стояли на нож и са чакали как ще завърши Юлския, това е Априлския пленум, 56-та година. Добре, тогава на 10 ноември армията чакаше ли на нож? Не. Какво ще се случи? Точно това. Вие тогава сте бил военен? Точно така. Аз бях военен, так му бях дошъл вече в София един месец от Безмер, майор, так му млад майор, и бях назначен на работа в щаба на военно, това се казваше противовъздушна отбрана и военно-въздушни сили. Интересното е, че същия ден аз се връщах от командировка в Равнец. Так му там вървеше курса за МиГ-29, приучваше се МиГ-29. Сегашният президент, старши лейтенант Радев, като командир на звено, там се обучаваше в този курс на... И заедно с един мой земляк и съименник, Жоро Костадинов, лека му пръст почина, който също се приучваше на МиГ-29, се връщахме от командировка и на Ямбол. Вие очаквахте ли, че такова нещо се случи или ви дойде като гръм от ясно? Не, не, не. Въобще никой не е очаквал. И се разделихме на Ямболската гара. Той продължи за София. Аз слезах там, понеже семейството ми беше още в Гарадока в Безмер. Отидах да си видя семейството. И понеже беше петък. Петък, това няма как да го забравя, 10-ти. Но е... И някъде пристигам в следобед към 2 часа в Гарадока. Срещнаха ме хора, казаха, че днес изпращаме там един много хубав човек в запас, един старшина, с когото имам прекрасни спомени, Петко Петков, беше партиен секретар на свързочния батальон. Поканиха ме, отидах на мероприятието, седнахме, веселим се и изведнъж идва векерето на поделението. Той е шефа на военното контрразузнаване. Да. Да беше някой друг, нямаше да му повярвам, но той се присегна към мене на ухото и само ми каза: Живков падна. Аз го погледнах, викам, какво? Живков падна. И така нататък. Да, какво ви мина през главата тогава на военните? На мене ми мина... Не сте ли си казали, я дай да защитим другаря Живков? Не. Ако вие имате, нали, малко повече, нали, от моята книга, там бях описал някои неща, сте обърнали внимание, аз преди една година го бех нарекал другаря Живков в едно писмо до Централния комитет, най-големия враг на социализма. И разбира се, затова си понесох своите така... Тъй като виждах как социализма се сгромолясва, как идваха видни велможи на лов в Сливенския Балкан. Ние стоим там като изтокани на полосата, чакаме ги. Особено другарката Дража Вълчева идва да си пробва новата пушка, която й подарили в Испания. Па се оказа, че кацна самолета, па тя си забравила същата пушката, се връща самолета да иземе пушката. Самолета се връща да иземе пушката. Да. И като направихме сметката, тя излезе дълга и широка. И си ви казвам, това е всичко от залъка на баща ми, майка ми, от всичките това. Тя си прави... Това ли е големият дефект на тоталитаризма? Затова ли се сгромолява? Защото управляващата прослойка се самозабрави. Господин един Петров, вид взе да живее като истински капиталисти. 79-та година във Варшава поляците изкараха златна тавана на Герек на площада на Варшава. Едвард Герек, шефа на Полската обединена работническа партия. Не, Полска обединена работническа партия. Да, те имаха Полска обединена селска партия, имаха и Полска обединена работническа. Едвард Герек имал златна вана. Златна тавана. След това му показаха вилата,
вилата, която не е голяма, но вътре, вижте какво става вътре. Четири стаи, които са облицовани с мрамор, докарани от четири различни точки на света. Перу, Индонезия, не знам къде беше, още някъде Япония. Мрамор, специален мрамор, за да се облицова. И когато вече показаха златна тавана, народа си каза, ясно. А тук има и един друг момент, но ние нямаме време да ви кажа. Аз тогава бях член на това дружество за разпространение на научни знания Георги Кирков и нас от време на време ни събираха така по-отбрани хора да ни четат, освен секретния бюлетин, той имаше три бюлетина в партийната информация. Поверителен, който се четеше от всички партийни организации. Секретно, това бяха само отбрани хора от отдел нагоре. И точно този нас не четяха и имаше един от особена важност, който го четяха само членовете на Политбюро. Тоест, нас не четяха в средния. И там нещата бяха много особени. Аз, например, 78-ма година на мен един много уважаван наш журналист ми разказа какво ще се случи следващите 9-10 години. Имах чувството, че той, както пророчицата Ванга, всичко едно към едно се случи. Аз тогава не вярвах. Никога не вярвах, че социализма може да грохне. Такова нещо не можеше да се случи, защото... Ти ми каза в предварителния разговор нещо много интересно, че социализма бил свършил, когато жените на полето спрели да пеят. Да. Какво влагаш тая поетична метафора? Ами, когато се въведе уравновиловката... Нали вие тук опонентите на социалистите говорите, че социализма бил с това характерен, че всички искали да сме равни. Да, не. Еднакво бедни, да. Това е уравновиловка. Еднакво бедни. Аз ви разказах как майка ми като звеноводка вечер пишеше надницата на жените, на 8-те жени, които тя ръководеше и как се бунтуваше от това, че я кара председателя да пише на всички по-еднакво. И аз си казвам, майко ми, щом така те... Не бе, тя цял ден вика подпира мотиката. А сега и на нея трябва да й пишат, примерно, 2 лева, а тя няма. Цял ден вика се подмо 2. И когато вкараха тая уравновиловка, защото философията, нали виждаш, и тя има деца, и тя гледа така, и тя така. Е, да, ама, гледа, ама, какво дава? Защото при социализма, както пише Маркс в началото, е така. Колкото даваш, толкова ще получаваш. А при комунизма е обратно. Колкото даваш... Но колкото ти трябваше получаваш, а не колкото си дал. Добре, в българския комунизъм как беше? Ние го обръгнахме с хастара обратното. Ние започнахме, първо, най-голямата грешка беше това, че го оженихме за тоталитарната система. Събрахме нещо, две несъвместими неща. А иначе можеше ли да се наложи въобще? Можеше, той се налагаше. Той се налагаше, защото 75-та година ние стигнахме такъв разцвет, че всички ни се чудеха и точно този, където го споменах журналиста, нека му кажа името, Петър Кожухаров се казваше. Да, известен журналист. Да, страхотен човек. Да. Даже бяхме, така мога да кажа, лични приятели, защото аз го посрещах на гарата в Плевен, придружавах го до Долна митрополия, развеждах го, после тогава беше модерна панорамата там. И 75 сме били в разцвет. Точно. А тогава 88, защо бяхме с такъв огромен външен дълг? Ще ви кажа защо. Що? И всичко отиваше надолу. Защото започнато... 75-та година американците бяха се тъкмо отървали от Виетнамската война. Поредният ужас за тях. Две войни, те пропадат. Имате идея, че социализма се е срутил, защото Америка е решила така. Да. Плана Картер-Бжежински, тогава президента Картер, имаше един съветник по националната сигурност, казваше се Збигнев Бжежински. Да, много известен геополитик. Той му беше съветник по националната сигурност. И бяха изготвили такава една стратегия. В това време Брежнев издигна една друга идея да се хареса. Там на техния конгрес той беше казал, че света се умори да живее върху планини от оръжие. За надпреварата въоръжението ставаше въпрос. Е, да, да, ма едва ли... Картер и Бжежински са накарали Дража Вълчева да си купува пушка от Испания и да я карат самолет. Вижте, тук ставаше въпрос да се... Точно това Рейган разчете най-хубавото мисъл на Ленин. Абе, вика, ние що ще го бутаме този капитализъм, комунизъм, а не се слушаме в Ленин. Че те комунистите могат да го бутнат. Да ти кажа, не вярвам Рейган да е чел Ленин. О, той не е чел, но човека до него го беше чел. А неговия съветник се казваше... Джозеф Стиглиц. Не, Хенри Кисинджер. Да, да, да. Хенри Кисинджер, той след това му стана държавен секретар. Министър на външните работи. Добре, мислиш ли, че,
че когато върхушката на БКП започна тия промени, тя съзнаваше какво прави. Защото много хора казват, и според мен с доста основания, че всъщност комунизма падна, за да може част от комунистическия елит да овладее собствеността и да станат богати, значи, хора, да могат да си покажат привилегиите, значи, да не се крият, първо, да станат новите милионери. Първо, това беше, нали, въшката като се наеде, тя трябва да се покаже на челото, тя иначе не може. Тук беше по този начин. Вие си спомните, тогава гръмна един скандал с автомобилите Мазда. Не го помните. Без марки, както и да е. Какъв? Да. Докараха го този автомобил някъде към 600-700 бройки, сега кой да го купи. Нали, уж за първенци в социалистическото съревнование, уж за такива челници, герои и така на труда. Обаче се оказа, че те отидоха в висшия ешалон на властта. Да. При, и техните, Янчо Таков, сина на Пеко Таков, на Милко Балев, сина Балев, той е младши. Те всичките караха най-хубавите те автомобили. Значи, какво каза народа? Едно, комунизма е силен като идея. Прекрасен е народа, много бързо се върна. Защото е много прост за обяснение. При комунизма има едно правило. Колкото даваш, толкова получаваш. И не зависиш от друг човек, а зависиш от това, което даваш. Добре, и какво се случи според вас след 10 ноември? Вие ми казахте, че въпреки, че сте с леви убеждения, макар че вие сте от Никола Петковиски род. Да. Дядо ми е загинал. Би трябвало да сте с опозиционни. Сте обиколили всички митинги тогава на всички политически партии. Вижте, какво се случи според вас? Тогава се случи така, че дойде един министър, който каза, до майор ще ги купя, над майор ще ги чупя. Аз бях майор и естествено бях чупен тогава. Военен министър, да, който преди една седмица участваше в едно предаване. Да, сещам се за кой говорите, да. И да говори куп глупости, той не знае, че има хора, които са го наблюдавали. Как защото... било? До майор ще ги купя? От майор ще ги чупя. Ще ги махна, демеко. Ага. Тоест, висшите чинове ще ги разправят. Да, точно. Те всички висши са московци. Да. И така беше неговата идея. Носеше прекор до маджаната му, викаха, защото следващия, който дойде след него, беше стъклото. И така нататък. Да, ще си да влечеш някое дело за клевета. Това е всеобща тайна, сега да не го разбавам. Но става дума за... Ма той същия човек беше първи секретар на областен комитет на комсомола. Аз съм услушал прекрасните речи, възхвала на Априлската линия на другара Живко. Мислиш ли, че много комунисти се пребудисаха тогава? Как? Аз мога... Кой не се е пребудисал? Ама дедо викаше, на човек къде се, не му се че секирата на едно място, бега от него. Така че става дума, че най-лесно се бяга, защото при нас още великият Стеле Костов, Стефан Лазаров Костов в Големанов казва една прекрасна. Аз съм я цитирал тук. Първо родата, после родината. Нали? Да. Префасонираме тая мисъл. Първо родата, после идеята. Нали? Първото се оправя себе си, пак после. Че поне в началото наистина имаше битка на идеи. Ти огромни митинги. Да. Седе се събра 1 милион на Орлов мост. Вижте, господин Петров, аз присъствах и на двата митинга. И други хора тогава бяха в политиката. Аз си задавах следния въпрос, когато беше митинга на Орлов мост. Колко от тези хора очакват да се върне капитализма? 0,5 или 0,5? Всички останали очакваха да се подобри, да се махне тази система, която задушаваше инициативата на хората. Единствено социализма дава простор на инициативата. Ленин го е разбрал това още за сметка на този демократически централизъм. Унищожаваме, намаляваме централизма, заседна демокрацията. Защото още тогава той си задава въпроса, защо така няма тая енергия на масите. Нали самия Маркс казва, че творци на историята са масите, а не на личността. А тия маси стоят и чакат. Добре, къде се сбърка? Сбърка се там. В този прословут преход. Според това свършва ли? Защото... Не свършва ли? То ние постоянно сме в преход. Няма такова положение. Аз бих ви задал по друг начин въпрос, ако ми разрешите. Да. Много от, включително от тук, от вашия екран, от други телевизии, разни знайни и незнайни лози, политолози, социолози и всякакви лози, политици, казват, че за свободата трябва да се воюва всеки ден. Нали това е една мантра, която се повтаря. Да. Кажете вие, кой нормален човек воюва за свободата всеки ден? Какъв е този човек? Има ли я свободата, щом ти всеки ден я воюваш? Няма я. По времето на Бай Тошо, България беше на 37-мо място по свобода на словото.
Е, това е невъзможно. Да, я замето го, вижте, 87-ма година, на, те 85-та година. Аз съм живял 19 години при ония строй. Та знам каква беше свободата на слово. Добре, съгласен съм. Вие тя отсъстваше как... практически. Сега като отворях работническо дело, ама това не 7 страници партийни решения, добре, на страница спорт. Добре, да. 7 страници. Да. Ама ставаше въпрос, че... Говореше ли се за това, че може да има многопартийна система? Не, не. Говорихме... Не, аз съм говорил спокойно и никой нищо. Аз мога да ви кажа за себе си и, съм, и си пазя всичко, дето ви казах, включително нарекох другаря Тодор Живков най-големия предател на социализма. Имам още няколко души. Де се не си е свършил работата просто. Е, сега... Трябва да дойда и закупчаят. Значи, вижте какво. Има една поговорка китайска, казва, да, какво от това, че правдата е на, на страната на яйцето, когато срещне камък? Каква е файдата? Нали? Когато яйцето, нищо. Какво от това, че правдата е на страната на яйцето? Мислиш ли, че елита тогава, говоря и господин Луканов, Бог да го прости, и Петър Младенов, те повечето си отидоха, е осъзнал какво нещо се отпушва? Значи, те се бяха откъснали. Целият ни елит се беше откъснал от масите долу. Тия хора живееха в един друг измислен свят. Говоря като цяло, Централния комитет. Аз познавах една дама, която беше член на Централния комитет на Комсомола, народен представител, още от времето, когато бях в Долна Митрополия. Там бях член на бюрото на Кръжния комитет на Комсомола в Плевен. И се събираме на съвещания. И отивам, тя идва, нали, ние чакаме с нетърпение да дойде тя отгоре, от Народното събрание, от ЦК, от заседание и така нататък, да ни каже нещо такова. И тя седеше до мен и казва, Данчо, ти знаеш ли, вика, тия хора горе въобще не са в час. Тия не знаят какво долу се случва. По това време, уважаеми господин Петров, нашият диктатор тогава, пролетарията, нали, бяхме диктатура на пролетарията, нашия диктатор стачкуваше в завод Сторгозия в Плевен. И аз зададох въпроса в Военната академия тогава, понеже вие казвате свобода на словото. Да. Дигам ръка и на генерал, там, който ми четеше лекциите по партийно-политическа работа, питам, ние каква форма на властта сме? И той казва, диктатура на пролетарията. А, ти може ли диктатор да стачкува? А, и аз, точно, вие ми взехте думата. Викам, добре, бе, кажете ми в света един случай, Пиночет, Хитлер, Сталин, един от тия да е стачкувал. Един диктатор да стачкува. Що? Ми викам, защото в Плевен в момента това не е верно. Тогава не се пишеше, не се заговориш. Аз говорих спокойно. Е, извикаха ме в политодела, посъветваха ме, че не трябва така, нали, ти внимавай, знаеш ти там дядо ти, така, така. Добре. Припомниха ми. Понеже до тук минаха 23 минути, имам още 2 минути. Много бързо. Много бързо, много увлекателно говориш. Какъв е основният извод, който си прави човек като те с определено леви идеи? Аз знам, че ти имаш носталгия по това време. Не. Също няма... по това време ли имаш носталгия или по нещо друго? Никаква носталгия няма. В смисъл, за тебе какво е 10 ноември? Знам, че има стотици хиляди хора. За мен, като тебе, както има и стотици хиляди хора, като следващия ми гост. Значи, 10 ноември, това е все едно да се... да слезеш от един самолет четвърто поколение, се качиш на самолет първо поколение или второ поколение, защото ние са по-надежни, нали, по-така от второто искаш поколение. Искаш да кажеш, че повече сме изгубили, отколкото сме спечелили или обратното? Много загубихме. Ние трябваше да смениме. Ние, както беше... В народната мъдрост имаме една, това е много неприлична такава. Аз ще се опитам да я перефразирам. Да, малко да я понагласа тая поговорка. Баща ми много често я използваше. Кажи, вика на лудо да пръдне, то се на ак. Да. Е, това направихме ние. Второто. Та, сега, искам тук, ако ми разрешите, понеже виждам, че една минута ми остава, да разсея една мантра тук на тия, които... Много често се използва, че България по времето на социализма три пъти била фалирала. По принцип, има данни за такива фалити. Нема така. Значи, ако сте чели внимателно Маркс и Ленин, ще разберете, че социализма, такова чудо, фалит няма. Въобще тоталитар... Ама ние сме чели отчетите на БНБ. Нема, не, не, на това няма значение. И Ленин, то да може да се... Значи, не може да фалира един диктатор. Той ще спре да храни хората, ще спре да войска всичко, но пари ще намери. Това е централизираната... Значи, фалита е атрибут на пазарната икономика. Там, където има пазар, където регулира, където не може да планираш нищо. При плановата икономика има съвсем други неща. Може някой да преяде или нещо друг да не му стигне или нещо. Но въпросът е, че плановата икономика има едно предимство. При нея ресурсите, природните, човешките и така нататък, се разхождат много пестеливо и разумно. Да, защото не се търси печалба. А, е, това е.
Добре. Последен въпрос. Кое най-много спечелихме и кое най-много изгубихме? Ще го попитам и следващия ми гост. Кое спечелихме от тия промени? Да ви кажа честно... Може би това, че сега с тебе си говорим в ефира на Национална телевизия. Аз и преди си говорих и си носих наказанията, но не е това въпроса. Става дума за друго. Аз и какво лично не е, но гледам какво се случи в, може, роден край. Цъфтящ, световен шампион по череши 70-та година. Ти си от Кюстендилско. От Кюстендилско. Сега пущиняк. Най-плодородната земя я превърнахме в лунен пейзаж. Почнахме да търсиме злато покрай страшните хубави ниви, покрай Струма, където даваха невероятна продукция. Чушки, домати, дини. Да не ви казвам какво чудо е. Имаше плодородието, там празник на плодородието. Правихме го и сега. Тъжна картина, господин Петров. Няма го онова плодородие. И... Добре, нещо оптимистично. Какво оптимистично? Младите гледам, ама и те ги отровихме. И младите се отровиха. Младите... Аз за първи път чух думата наркотик, когато отидах във военното училище. Във военното училище отидох, ние до тогава не знаехме какво е наркотик, наркоман. Поназнайвах, понеже като учех тук в техникума в София, имахме един от съучениците, който беше учил в чужбина, и там той видял някакви, нали, там в чужбина, какво е... Ще можете да кажете нещо оптимистично? Опирайки се на марксистско-ленинската философия. Значи, опирайки се на марксистско-ленинската философия, аз все пак се надявам това, че тие младите, покрай това, дето си гледат в телефоните, някой ден някой ще се престраши отново да погледне в томовете на Маркс, на Ленин и ще открие, че две прости истинки там. Че този, който, пише Маркс, има две непреодолими противоречия на капитализма. Че този, който произвежда благата, не участва в тяхното разпределение. А друг и друг обира парсата и му определя. И второто голямо, това е, че гоненето на максимум печалба винаги в крайна сметка води до войни. Че войните са продукт на класовата, на класовото общество. Добре. С изчезването на класите изчезва и войната, и държавата, и в съда, и прокуратурата, и полиция. Всичко ще изчезне. Това беше оптимистично. Запитали Ленин една госпожа... Добре, последно. Да, да, последно. Да. Запитали Ленин, какво ще правим тогава с златото? Какво, като няма да, нали, няма да има функциите на богатството и така нататък, като еквивалент. Той отговорил, ще строим обществени туалетни. Добре. Благодаря ти за това гостуване. Продължаваме след рекламите по България ОНР, когато тук ще ме гостува един истински седесар. Човек със съвсем различни възгледи за това. Какво се е случило на 10 ноември?